Здравейте, продължаваме с четвъртата глава от играта Мафия. Today we're gonna visit a few places to collect some protection money. 2 restaurants and a motel outside of town. Bill at the motel was late last time because he had a few problems. So today he'll pay a little more. You may have heard about how criminals can prey on businesses using various threats. That certainly isn't the case with us. People who pay us receive services, which the police certainly can't provide them with. Last month, for example, Sam and Paulie here solved a serious problem with violence in a delightful restaurant. The owner is now satisfied that nothing of that sort will happen there again. You'll do the driving. Paulie and Sam will do the collecting. It'll be routine. Tell Ralph to give you a car, and you can go. Okay, boss. Well, you and I'll have a drink. What do you say, Frank? Пости Винченцо за оръжие, говори с Ралф. Съберете рекета. Извинявам се. Така. Сега трябва да отида при Ралф, само че това, което не се сетих и миналият клип, беше, че къде беше в задния ход на ресторанта. Ето го тук. Да. Аз ти Поли, аз ти Сами. Сега ще отидем тук. Мисля, че със себе си. Да. Me and the boys have got a job to do and I need some wheels. And hey, Tommy, I got this here baby. It has about 40 horsepower and goes almost 60 miles an hour. Я? Това ще е бързичко. Добре, 4-местно. Хареса ми. Ain't nothing swanky, but it's a good enough drive. You get into it easy. You just take this little baby and stick it in here. Pry it a little, and when it clicks, you got it. It's a piece of cake. Thanks, Ralphie. Мерси, Ралфи. Добре, Добре, взех... вече знам как да я гася. Ами, айде. Може би трябва да излизам. Те няма да влязат в колата. Добре, това трябваше да го предвидя. Вярно, извинявам се, трябваше да отида за оръжие, аз хем го прочетох. Така. Айде, брат. Hey, Vincenzo. I need some kind of gun. А дали му върнаха бухалката? Кое? Револвер. Без знаеш дали няма да ползваш. Всъщност, аз статистах едно, не успях да го взема. С H го прибираме. И вече е време да тръгваме към мисията. Ние ще караме колата, което на мен не ми харесва. Предполагам сега, че трябва да мина от тук. Добре, хубаво, че е бъгава играта, че да стане. Така. Тук трябва да има зареждане, да. Това се го спомням от играта, че тук винаги ще имаше зареждане при всяка една мисия. От тук също ще е и чекпоинтът.
обичайна практика. И нека да събираме реката. Аз сега си мисля, че ще стане нещо тук. Не може просто така да се развине всичко на косъм. Сега, добре. Аха, готово. Така, поле влезем. Сега ще изчакаме. Така. Защо нищо не става? Аха, ясно. Аха, трябва да бързаме. Аха, ясно. Сега ще събираме рекет от няколко места. Аз мислих, че само от едно място. И това ще е ужасна катастрофа. Чак в Хобукен. Не се завива така. Пич. Минаване на червено. Ето за това ви говорех. Сега, за да не провалям мисията и да я почнем от начало. Okay, officer. Here's the dough. I hope it won't happen again. Добре. Абе, правиш се, че не искаш да се случва пак, ама е. Така... Не се да вземеш рушвета, не. Сега. Гети шефа. Ами май ще трябва всъщност да... Според мен ще има още едно място за да събираме рекета. Понеже, както знаете, 3 магическата цифра за играта. Иначе, ако искате да виждате така както мен, натискате ляво копче, за тези, които играят. Готово. Извън града. Хубаво. Така, това ще е интересно, мисля, като... А това няма да се оправи, камерата се развали. Както е. Може би това е една от главните причини, аз поне да не убивам хората, тъй докато при GTA направо може да си къртите колкото си искате. Тук ограничението не би трябвало да е 60 км/ч. Еми, може да е 60, ама аз... ще карам с повече. В момента съм извън града. Да се надяваме да няма полиция извън града. За да видим колко ще развие километър/час колата. 90, добре. Дай газ, мацка. Виждате на баирчетата малко се зори колата. Не, сега няма може да развия, може би някаква скорост голяма. Тъй като има лек баир.
Това е бърз ярост през 1930 година. Ясно вече защо се нарича обичайна практика. Wait for us here, Tom. We'll be back in a bit. Okay. Let's go. Колко реална цигара. Не, кофти са тези бъгове, които се получават. Виж. Но... няма как. Играта е много стара. Ако бях на XP, можеше и да върви доста добре. Oh! Shit! Bastards! Tom, I took one! It hurts! Jesus Christ, Paulie! А къде съм? Tell Salieri from here on out this place is ours. Capiche? Don't come back here, you'll end up in worse shape than your friends. Get Sam! They want to beat some information out of him. Get him out of there. But I gotta What? get you to a doctor. That'll wait. First, get Sam. Ето, започва играта, хора. Започва играта. Аха, може би от тук. Кучета, гадно кучета. Сега ще видите дори стрелбата с оръжие е много кофти. Добре. Имам само 12 патрона. Как да взема това? Ето. Доста бъкчета има тук. Виждате, затова ви говоря, че играта е много трудна. И трябва да съм много внимателен. Ауч, 7! Няма да мога да оцелея, май. Ще трябва да го преигравам. Кликни! Така. Нищо не е намерено. Това куче! Това ли беше? Леле, на 7 кръв го минаха. Страхотно. It's nothing. You'll be all right. Doctor will put you back together again. You're tough as nails. Опа! Oh shit! Три здраве, не ми казай, че ще ме... I'll get you back in the car. Мисията на три здраве. Everything will be okay. Don't move, scumbag. Ай, стига, бе! Fill you with holes. Come on, just try it. You won't get past me. Sure thing, buddy. Just stay cool. Everything's okay. Just go. No problem.
Just try it. No. God. Go. Не! Get him. Ох, трябваше да го убия, съжалявам, хора. Това не ми хареса, съм на 3 здраве само. Това няма да завърши добре. Така, чекпоинт. Но ако всеки път стартирам на 3 здраве, не знам как да го убия. Как да го убия? Ако го бъсна леко и край. Добре, ще опитам да го засиля в тоя. Да. Ето. Ето за това ви говоря. О, това ще бъде адски трудно. Игришката си е доста трудна. Въпросът ми е сега как ще трябва да го убия. Така, дали ще мога така да го убия? Ако да, това ще е най-якото минаване на мисията. Това е. Интермецо, първа част, 1938 година. Каква? Това не би трябвало да е 5-та глава. That's how I got into it. 1 minute a regular cabbie, the next a respected mafioso. You were all right with killing people? Usually people have a problem with that. You know, I ain't one of those people with a thirst for blood. I don't need violence in my life, and I don't look for trouble, but I also don't have any remorse. They wanted to outsmart us, so we had to outsmart them. No excuses. It was all the same to me. I wasn't interested in the fates of other people. Everybody said it was just business, and that the family sticks together. It was different from living alone and nobody giving a damn about you. Suddenly you're respected by all the people you meet. Everybody knows you can help them, but you can also destroy their lives. And everybody tries to ingratiate themselves to you. And what about the police? You just walked away, just like that, from a massacre. Didn't you have any problem with this? You work for the police. You ought to know. You know, the Mafia runs the whole city. The Salieri family makes over $25 million every year. The papers were full of it. But nobody saw nothing. If they wanted to stay alive. We paid off the bureaucrats $6 grand a month. Your bosses had liquor at trade price and got payouts for special jobs from both Salieri and Morello. Case closed, lack of evidence. Cops would even move shipments of drink for us. I guess you'd have heard something about that. So what about your two friends? Well, they were better off than you'd think. Salieri had a good doc for his boys, and it's not like he ever asked any questions. In a few weeks, they'd be healthy and back on the streets again. The only one who worried us was Morello. He wanted to be the big cheese, which Salieri couldn't let him do. Salieri had no intention of being in second place. You know, a person becomes a Don because of his thirst for power. And he doesn't care about any other rules than his own. That's how it is, Detective. So he'd be his own boss, independent of the police, of the state, of anyone. That's why a person becomes a Don. Salieri and Morello both wanted it all. They kept sparring with each other, but they both knew that if it all blew up, it would be hell. The big difference between them was in their methods. I heard a little story about Morello. I'm sorry, sir. You I idiot! mean it. Do you know what you've done? You know how much that car cost? I was driving slowly, Mr. Morello. I don't know how, Do you mean to say that I crashed into your car? no. Sir,
I wanted... no, sir, No! Bastard gets in my way! Salieri built his respect as a businessman. Everybody knew that they didn't need to fear him if they did what they should. They knew that if they needed something, they could come to Mr. Salieri. So Salieri made friends, often helped people with various problems, and expected the same in return. When somebody crossed him, they broke a cardinal rule, and everybody knew what would happen. Morello was just a mean bastard. He built his power through violence. Even his friends feared him. Most people just tried to avoid him.